Здравейте отново на всички с съвсем бързи разсъждения за пазара на криптовалутите и за ситуацията в момента. Виждате много добре и от заглавието на видеото какво се случва с доминацията на биткоин. Общо взето всеки в момента е на печалба в крипто, всеки прави пари, всеки се чувства добре, комфортно му е, става се по-алчен, иска повече и повече, предприема повече риск, независимо колко добро проучване е направил и независимо в какъв шиткоин е инвестирал или спекулирал, всичко е нагоре. Преди 4-5 месеца направих едно видео за циклите на ауткоините спрямо биткоин. И тогава ситуацията беше точно обратното. Цената на ауткоините в Сатошта се сриваше надолу. В момента е точно обратното. Цената им се покачва нагоре, докато биткоин доминацията виждате, че пада и какво можем да очакваме от тук нататък. Първо за всички нови, които сте се абонирали за канала, а това са някъде около една трета от всички мои абонати са в последните един-два месеца. Това пак показва колко се вдига интереса към криптовалутите. За всички вас трябва да е ясно, че това, което го виждате в момента, се случва веднъж на 4 години. Това е един наистина специфичен момент който за да стане, преди това трябва да сме минали през много трудни моменти, моменти на паника, на страх, на скучен пазар, за да се стигне до момента, в който вече всички са на печалба, както са сега. И какво можем да очакваме от тук нататък? Първо, ситуацията при криптовалутите се сменя много бързо. И както можем да направим страшно много проценти нагоре, така може всичко и да се изпари за наистина отрицателно време. Като повечето от новите няма да... Те не следят графики, не са наясно за тези цикли между ауткоини и, и биткоин и няма да се усетят в кой момент точно да излезнат от това, което са инвестирали. Понеже всичко при ауткоините в момента е едно казино, една спекулация. Какво можем да очакваме от тук нататък? Биткоин последните след нова година екшена беше при него. След това имаме консолидация и според мен независимо дали ще имаме голям срив надолу или нов връх, аз очаквам второто, партито при ауткоините ще приключи и екшена отново ще се измести към биткоин. Биткоин пак ще покаже по някакъв начин че кой е царя. От там нататък ако сме достатъчно големи късметли, може да имаме към края на годината, понеже всичко се повтаря с 2017 до сега, сезонно, едно към едно. Просто много малки разлики имам пазара с 2017. -та. Ако сме достатъчно големи късметли, може да имаме още един ауткоин сезон, предполагам не толкова силен към края на годината или към финала вече на пика на биткоин, когато се достигне all -time, новия all-time high за този цикъл, или просто на следващия момент, в който се кротне така за няколко месеца. Не знаем какво точно следва, не знаем колко дълго ще продължи булмаркета. Но докато биткоин се движи, нагоре или надолу, с големи суми, екшена ще е при него. Докато ауткоините може да не се сриват към фият, но към сатощата, според мен, ще изостават. Вижте набързо... 2017 и друг път съм го показвал. Имаме ауткоин сезон, който приключва юни. Имаме голям срив. Това е цената на етер към биткоин. И след това към края на годината имаме нов ауткоин сезон, който обаче не достига върховете от първия. И това е така, защото биткоин тук вече е бил към 20 000 долара, а тук е бил към 2 3 000 долара. И за да направят ауткоините отново да стигнат до това ниво, вече се получава страшно голяма капитализация да имат. Няма чак толкова много нови купувачи, че да, да се стигнат предния връх. Затова доста вероятно е сега да сме в този летен ауткоин сезон и да приближава вече края на, на него, където аз поне от сега започвам да вземам профит към биткоин, малко по малко, понеже наистина има страшно много вече неща, които са все по-притеснителни. Тиктокъри, инфуенсъри, всякакъв тип хора, които не разбират нищо от крипто, започват да шилват някакви коини като Dogecoin и много други, които вече наистина са нереална капитализация в момента. Затова аз в момента намалям риска и излизам от altcoin-и постепенно, бавно, обратно към биткоин. В момента поне това, което аз виждам е, но това е съвсем краткосрочно. Тук винаги може нещо да се обърка и както казах, ситуацията бързо се сменя. Но след това голямо покачване на етера, все още профита от етера не се връща към биткоин, а минава към следващите големи капове. LINK примерно, DOT, лайткоин от старите и така нататък. Предния ауткоин сезон 2017, ако всичко продължи да се повтаря, Капитала минава през всичко възможно. Първо биткоин, после етер, после големите капове, после средните капове, после микро най-малките капове. И всичко, когато се насити вече и няма къде нов и нов капитал да влезне, понеже капитала умния влиза, когато имаме консолидация, не когато вече сме право нагоре. Когато всичко се насити, отива обратно се връща към биткоин. В случая биткоин на мен ме се вижда все по-подценен спрямо ауткоините. Понеже тук нямаме нищо вече, тук нямаме нищо прегряло. Прегряването става при ауткоините. Докато тук беше обратно, когато минахме 20 000, биткоин вече започваше да прегрява и беше надценен спрямо ауткоините. В момента е обратното. И според мен поне след ауткоин сезон, който виждаме в момента, и не знам кога точно ще свърши, но след него идва отново биткоин сезон. Това е набързо, на накратко. На Надявам се, че е полезно. Ако е така, може да харесате видеото. Дайте и обратна връзка отдолу. Вие какво мислите? И предполагам, ще се видим пак скоро. А за всички нови, за всички нови, наистина е един съвет. Просто гледайте и се учете в момента и спекулирайте, ако ще спекулирате с малко средства, защото наистина повечето хора влизат на финала и губят. А при крипто, така както може много да спечелим, може и да се загуби много. Просто виждате в момента, ако дам общата капитализация, хората, които следят канала по-дълго, вече ако държат до сега, стоят върху профит, който е 10, 20, 30 пъти възвръщаемост. Виждате, че вече сме на 2,23 трилиона. За да се вдигнем до 10 трилиона, това е само 4 повече. Което за криптовалутите през последните месеци не е кой знае какво 4 по. Но от тук нататък вече шанса за тези големи възвръщаемости силно намаля, докато колкото повече се качваме нагоре, шанса за голям срив надолу все повече се увеличава. Тоест не си заслужава вече. Вече е момент, в който малко по малко риска трябва да се намаля, поне за хора, които са от дъното. Също за всички. Поздрави на всички и до следващия път!